Здравейте хора, аз съм Роми и днес реших да ви направя ревю на моята нова раница. Тази раница не е за училище, а пък самата раница е за... не знам, за каквото искате да ползвате. Аз лично ползвам хип-хоп. По хип-хоп трябва да си нося обикновено вода и такова хип-хоп на с които да играя, нали? Ето в тази раница става всичко. Раницата е много интересно направена. Ето тук виждате, че е прекарано едно, ако мога да го нарека, въженце. Извинете ме, просто и в други клипове съм го казвала, имам не че е проблема, пък говоря много бързо и понякога хем греша думи, сръчки, букви, както Ч, понякога разменям с Ц и понякога нищо не ми се разбира. Така че да, даже Цвятко Цвятков, т.е. Цецко, аз така го наричам, нали, казва, че в някои клипове изобщо не се разбирам какво говоря. Ето пак го направих, казах говоря. Та самото въженце ето тук, тази тук, излиза от тази дупка заден. Ето тук има едно разделителче. Раничката може да се носи ето така, след така нося. Може да се носи ето така, така. И от другата страна, като обикновена ученическа раница. Ето така, нали? Ето. Така. Може дръжката и да се откопчавам. Ето така. И да се носите примерно, не как да ви го покажа, което не е много изобщо хубав шанс. Ето така. На така през рамо. Но аз я нося, както видяхте вече, е така на едно такова. Самата раница се закрепва с това нещо. Това. И да включва пак така. Когато отворим, вътре има два джоба. Най-са малка е. Според мен побира доста багаж. Има този големия джоб. Знам как не вижда, ще ви забра вътре. Ето го. И ето тук има едно ципче, както виждате. И има малък джоб. Раницата е синя. Има трипки. И ме побиват тръпки от това. Понякога наистина сама се ядосвам на себе си. Ме яд за това колко гадно и да свързано говоря. И ако се чуете, да, пробвала съм да си слагам тапа в устата и да се мъча да говоря думите правилно. Наистина съм го пробвала и наистина не се получава. Често се признавам, 2 дена се опитвах и пак нищо не излизаше. Чуваха се думите, примерно, микроволна се чуваше. Не мога да го кажа микроволна. Някак си много мъто се чуваше. Е така. Мъто се чуваше, ама другата част думата направо се едно някакво извънземно, което не може да говори, го казва. И за това се отказах още на втория ден. Ето, чантата е такава, както казах, но тези неща не са такива. Когато съм много напрегната, хем греша думи, всичко. Тя е там сигурно. Та хора, това беше всичко от клипа. Този клип го направих просто защото ми се снимаше нещо и защото ми скина да правя клипа, защото всичко от примерно шега, лапса, очакване за съжаляване за Коледа. Ми направи бележка, че изобщо не снимам и за облака, че искат да качвам нови клипове и затова реших да кача нов клип. Та да, надявам се този клип да ви е харесал, абонирайте се, дайте палчета нагоре или както се изтопре.
Между другото, това го измислих наистина систем. И знаете, че само погледна там, просто в момента съм сама вкъща. Най-хубаво ме е да снимам, когато съм сама вкъща. И гледам родителите ми дали се прибират, защото те не обичат да снимам при тях. Нито пък аз. Не защото се срамувам нещо от тях, просто те, как кажа, някои родители не обичат да се снимат. Так, не мога да. И затова, както сте разбрали, ще да снимам влогма, сама реших да го изтрия, защото през повечето време бях с приятелките, с които също се срамуват. И бях вкъщи с моите родители, които също искат да снимат, да ги покажем в YouTube. И да, това беше всичко от клипа. Довиждане и до скоро. И много искам да ви помоля, задавайте ми долу въпроси в коментарите. Довиждане! И предсказателство.